разнесли бричья, которые держали меня тот ясень, и прибрал у болгарского того, что уцел не сам полтяне бричьяне, не гимло густене, удинто, дедво, старбешнов, темешвар, орат, винго. На то спраздники залдел и председателя на болгарское дружество «Удбанат Румания» депутата Мики Миркович, заедно со Смайк Севич, советник за правна хората от американската амбасада от Букуреш. Млади от Бричья и Динто, облекану пальтенска народна носия, са посредли гостените и са преканал по обичай со слеп и сой. На сцената от двора на българската къща от Бричья се е представил един много богат и хубан артистичен програм. Упочнава нитно културно предаване, една къса реч и държал депутата Мики Миркович, който поздравил пребраните с прелегата на празника на силто Бричья. Артистичният програм е бил съставен от палтенс песна игра, представен от ансамбла Брест от Бричья, като и от младите от Динто, ама и от ансамбла Българча от Винго, който представил една суита български игра.